В четвъртък Белият дом е наложил санкции срещу китайската военна агенция и нейният директор Ли Шинфу. Причината е решението на ведомството да закупи отбранително оборудване от Русия в нарушение на наложените от САЩ санкции срещу Кремъл. Те бяха въведени през 2017 година. Рестриктивните мерки на САЩ ще засегнат китайският отдел за развитие на оборудването, който наблюдава технологиите за отбрана. Той подписва и разрешава извършването на значими транзакции с Рособоронекспорт. Компанията е основен износител на оръжие от Русия. В момента е известно, че санкциите на САЩ срещу Китай са за сделката за купуването на руски изтребители Су-35 през 2017 и С-400 през 2018 година. Само преди седмица военни формирования на китайската армия взеха участие в широкомащабни учения на руската армия. Маневрите бяха посочени от САЩ и НАТО като сигнал за военно сближаване на Москва с Пекин.